Няколко думи за реда ще започнат в 8 часа и 30 минути. С част на класния ръководител. След това всички часове до 7 ще бъдат по 30 минути, за да успеем да приключим учебните занятия до 13 часа. Пълноценни учебни занятия от първия учебен ден. Пълноценни учебни занятия. Не настанилите се в общежитието, ще се настанят след обяд. От 13 часа ще започне настаняването в общежитие. Учениците, които имат практика, програмата ще бъде изнесена, заминават на практика, това са вероятно трети курс и втори, някой от първи курс, след часа на класния ръководител. Информация за какви учебници и тетрадки ще ви бъдат необходими, ще получите от съответния учител още днес. Пожелая приятна работа през днешния учебен ден. Влизането в учебната сграда ще стане през официалния вход, като започнем от първокурсници. Госпожа Вичева, молете. Спирова! Спирова! Какво по кабинета?